Здравейте хора, това е поредицата Minecraft Zoker.net. Аз съм за Мистеркрафт, с мен е Девонт. Да, и сега сме в PvP-то. Това не е игра, понеже аз преди не съм идвал и беше интересно. Искаш ли брадвичка, кирка, лопата? Дай брадвичка. А? Дай брадвичка. Чакай видим дали в Ender Chest има нещо. Аз имам. Дай брадвичка. Мога да хвърля. Аре не. Да хвърля. Епи, не мога да я взема. Ти не я хвърли. Хвърлих тя. Не си от тебе. Не е у мене. От тебе, бе, човек. Ето в мене. Чакай да сме победили. Зарежи, го с гола ръка се бия. Добре, идви са. Така мисля, че беше натам. Чакай малко. Лагва яко. Омага! Той нощ има зомбита. Спаунали. Мастери. Няма го. Аре, идви, бе. Тука не може да се удряме още. Ще покажа къде е PvP-то. Аз студио. Ама там, внимай, че има ето диамантени мечове. С диамантени брони. Ето, PvP-то е тука. Ама гледай, аз тук. Ама нека поизвам пивите. Аз имам го кил. Не мога. Еба, готино е така. Готино е на PvP-то. Защото ако сте хитър, стоите тук и когато някой се бие с дъма броня, като го бият, отиваш, взимаш му нещата и идваш там, където не е PvP. Това е много хитро. Е много гъна. И е доста забавно. Примерно с гола ръка се биете. Да е честно. Да, готино си. Аре, скочи. Скочи. Чекай, с гола ръчичка се биеме. Искаш ли? С гола ръка се биеме. Аз. Ще го се върни съм аз. Аз имам приония. Убиха го, Един убиха. Май, човек, аз бегам. Тръгвам да бягам, ама с този лак ме връща. Ето. Абе, не. Те не идват. Опа. Човек, това ме ма бягат. Сайра меч. Умрях. Мене ще ме килнат. Аз бягам. Мали, какъв е то гаден лак, бе? Хора, напишете в коментарите, ако знаете как да оправя този лак. Дали е заради програмата, в която снимам, или е заради играта просто, или заради компютъра, не знам. Каквото мислите вие, го напишете в коментарите. Аз какво мисля? Да, пак казвам, сървъра ще написам в коментарите. Ако искате... Коментари, бе, в описанието. Същото. Ако искате да играете в него. То сървър е доста зарибяващ. Има много мини игри. Ние си дадем скайповете. Добре си. Не си добре. Що ако иска да игра с нас? Да, с звезди да игра. Аз се качвам по лавата. Оле, аз съм горенчик. Аз пиша лови. Сървърът е много готин, особено на спауна. Или както се казва лобито тук. Защото, гледайте са, аз ви казах, имате сила и такова. Просто много сте бърз. Гледайте, какво става. И гледай, все едно летите. Виждате ли? Много е готино. Като тук ще ви спауне с часовник, 2 книги и 1 звезда. На часовника натискате с десен бутон и се появявате и тия неща. И кликвате просто един път на тях и ви спалва на играта, която искате. Телепортацията отново казвам не работи. Но много готин сървъра.
Ние нямаме къща в този, ама играеме мини геймс и снимаме клипчета. Ай, Християн! Християн! Вау! Тук ли си, бе? Да, някакви. Добре, и това беше от нас. Благодаря, че се абонирахте за нас. Много ни За помогнахте. него, бе. А? За тебе. Аз нямам. Да, за мен. Много ни помогнахте. Продължавайте да се абонирате. Сега съм Пича. Девон, къде си, бе? Виж да спомням. Ти ще очаква, нека си даде логина. А, това беше всичко. Аз може другия път, като изненада ще видите, ще направя на хубаво нещо. Да, това беше поредицата Minecraft. Zocker.net. Аз бях с нас. Аз бях за Мистер Крафт, с мен беше Девонт и